на Лиляна Павлова, от Лиляна Павлова на въпрос на Клавдия Григорова Ганчева. Писмен отговор от Лиляна Павлова на Дурхан Мустафа. Писмен отговор на Десислава Танева на въпрос от Слави Бинев. Два въпроса. Писмен отговор от Десислава Танева на Танас Стоянов. Писмен отговор от Десислава Танева на Чавдар Пейчев. Писмен отговор от Десислава Танева на Методи Андреев. Писмен отговор от Зорница Русинова на Методи Андреев. Писмен отговор от Зорница Русинова на Дурхан Мустафа. Писмен отговор от Зорница Русинова на въпрос от Георги Гьоков. Писмен отговор от Зорница Русинова на Иван Ибришимов. Писмен отговор на Даниел Митов на въпрос от Георги Пичуков и Иван Станков. Писмен отговор от Красен Кралев на въпрос на Петър Славов. Първи в днешния парламентарен контрол. Декларация от името на парламентарна група. АБВ, заповядайте. Уважаема госпожо председател, уважаеми колеги. Декларацията от името на парламентарна група АБВ, която ще ви прочета. Имахме желание да бъде обсъдена в комисиите, в които е разпределена